Днес е Международният ден на младежта, но привилегия ли е да си млад човек в днешно време в България? Оказва се, че всичко е в наши ръце. От нас зависи дали ще се изградим като личности или ще предпочетем да се оставим по течението. Основният бич за българинът си остава работното място, но се оказва, че повечето дори не търсим такова. 67% от младите хора между 15 и 29 години имат свободно време, но повечето от тях не се развиват. 51% от тази възрастова група не работят. Повечето от тези 67% не четат книги, не спортуват, не се занимават с извънкласни дейности, ако учат, не търсят възможности за придобиване на нови умения и знания или професионална реализация. Това сочи проучване за ефективността на младежките политики у нас през миналата година. Тази година процентите са се понижили само с 2 пункта, което означава, че все пак има някакъв напредък. Основна роля за това играят българските институции и организации. Тяхната цел е да насърчат и насочат младежите в правилната посока. Как помагат родните ведомства и сдружения? Да видим. Това е Видин, известен още като най-бедният регион в Европа и град с най-много безработни млади хора. Ние сме загрижени за младите хора, въпреки че бройката е малка, като бройка 351 лица. Лошото в цялата работа е това, че младежите с професия са много малко, 75 човека, специалистите са 79, без квалификация са 197 души, като 115 от тях са с основно и по-ниско образование. За да намериш работа, която те удовлетворява, естествено трябва да имаш подходящото образование. От районното управление образование във Видин се стараят да поддържат разнообразието в училищните профили. За да може младите хора в Видинска област да имат достатъчни възможности за избор да продължат своето образование, докато завършат средното си образование. В тази посока регионалното управление на образованието консултира всички, които желаят да изберат подходящото училище. Ако вече имаш образование, редици институции във Видин могат да те насочат към това, което искаш да правиш. Една от тях е Центърът за кариерно ориентиране. Тази година проектът продължи от началото на годината в рамките на новата оперативна програма Наука и образование за интелигентен растеж, като надграждане на предишния проект. Идеята е да се използват един такъв набор от инструментариум, който да бъде полезен за младите хора, за учениците в училищното образование от 1 до 12 клас, както и за излизащите на пазара на труда. Освен институциите, няколко неправителствени организации също ориентират младите за възможностите за бъдеща реализация. Една от тях е Сдружение Активно общество, което вече има няколко клона в областта. Сдружение Активно общество Видин е една от дейните младежки организации във Видин. Ние сме представител на Министерство на младежта и спорта като младежки информационно-консултантски център. Също така имаме консултанти, които също могат да консултират младите хора от Видин. Могат да ги подкрепят за разработване на техни проекти, независимо от това дали са бизнес проекти или социални. Проведохме инициативата Спаси едно дърво, която тече и към днешна дата. С тази инициатива обхващаме в цялата област институции, организации, както бизнес, така и неправителствени, които, давайки пример, събират хартия непотребна и я рециклират. Друга инициатива на Сдружението, която стимулира активността на младите хора и нагласата към дарителство на обществото, е Младежка банка Видин. Организиране на публични събития и кампания, което всъщност е основата на проект Младежка банка за събиране на средства. Какво всъщност ще правим тази година? Тази година ще проведем отново акция Жълти стотинки, като, както казах, акцията представлява кутии за дарения, разположени в училища, публични институции, търговски обекти и други. В Ново село Сдружението се занимава предимно с деца в риск. Работим с около 50 деца, повечето от които са от центрове за настаняване от семейен тип. Голяма част от другите деца са от непълни семейства, отглеждани от
баби и дядовци, от един родител. Крайната цел на сдружението е да е в помощ на младите хора от региона. Да дойде при нас. Ще им дадем нужната информация и да почват да се развиват. Като страна член на Евросъюза, нормално е всеки областен център да има институция, която да ориентира младите към европейските практики и възможности. Запознахме младите хора с европейските институции, с политиките на Европейската комисия и също така с различни възможности за кандидатстване по програма Еразъм+. Забелязваме, че те имат активен интерес към участие по различни програми, кандидатстване за стажове към европейски институции. Време е да попитаме, знаят ли младите хора във Видин правата си и към кого могат да се обърнат, ако се почувстват дискриминирани. Много хора и млади в това отношение посещават комисията с по някой път недобре ясни предварителни представи за нашите възможности, за съдържанието на нашия закон и за това в какво можем максимално да бъдем полезни. Но всяка среща предполага изясняване на тези обстоятелства и на тези елементи от нашата дейност и нашите възможности, за да може в последствие да разширим контактите си, да разширим своите взаимоотношения, за да можем да бъдем максимално полезни на всеки един човек. Интересуват ли се младите хора в Видин от култура и история и кои институции се грижат да поддържат интереса? Библиотеката е утвърден обществен и културен център за град Видин и територията на областта и предлага равен достъп до информация за всички членове на обществото. Подпомага формалното и неформалното образование чрез голямо разнообразие от художествени произведения и материали от всички отрасли на знанието. Извършва информационни справки в помощ на продължаващото кариерно и личностно развитие. Нашата организация още от създаването си е насочена към подпомагане на културните потребности на всички граждани, в това число и младите хора. Една от нашите цели на организацията е да подпомагаме децата и младежите на град Видин. Оказва се, че все повече младежи във Видин тръгват по черния път на наркотиците. Институцията, която се ангажира с този проблем, е Общинския съвет по наркотични вещества в града. Задачата на организацията е да разясни опасността от пристрастяване. Общински съвет по наркотични вещества изпълнява националната програма, която целта е да въздейства на младите хора, не само да въздейства, но и да ги информира относно опасността за психоактивните субстанции. И накрая, но не на последно място, уповават ли се младите хора във Видин на църквата и какво тя прави за тях? Видинска света митрополия до известна степен е длъжник на младите хора, на младите люди, на подрастващото поколение. Но в тази своя отговорност, както видинският митрополит, така и аз и другите духовници, хората, които по една или друга причина са свързани с духовния живот, с администрацията на митрополията, имаме желание, полагаме усилия, грижи, всячески за това църквата да бъде по-близо до младите, младите съответно да намират подкрепа, утеха в църквата като институция, като поделение, като духовен живот. И в едно така наистина духовно единство всеки да намери своята полза. В кратките минути се опитахме да ви покажем къде можете да отидете, да потърсите съвет, да се оплачете, да изберете правилното работно място, да се информирате, образовате, да се забавлявате. Има къде. Но важното е да бъдем активни.